Здравейте на всички, Ники Василев, Chicago.bg. Намирам се в Чикаго пред магазин Малинчо. Чакайте, че нещо е много студено, да видим колко градуса е в Чикаго в момента, средата на седмицата, среда вечер. Значи минус 6 градуса по Целзий, чувства се като минус 14. Предполагам, че и в България е май така. Дошъл съм тук пред Малинчо с цел. Обади ми се един приятел от Перник, който идвал тук да си вземе календар. Всяка година Малинчо правят календари и не можал да намери. Календарите били много тематични, защото били с българските левове. Знаете, сега се смени евро. И аз така се позачудих какви са тия календари, плюс това в такива времена живееме, даже се очудвам, че въобще хората още търсят календари. Ама да видим за какво стана въпрос, така че идвам сега да видим дали ще мога да го уредиме с календар. Евентуално, познавам ги хората, да видим, да им се помолим, защото ми е приятел. Добър ден! Добър ден, само Левски. Само Левски. Календари търсим на Малинчо, има ли? Свършиха. Кременчето нема ли е? Ето там е. Я да питам. Сега с менеджерката, че се стоя, че опитаме да правим сделка. Кременче? Трябва ли да се запазвам или не? Много церемонен ден. Добър ден! Добре, ето аз съм, че обръщам камерата и аз ще съм на камера. Чакай се. Така, ето това е менеджерката тук на магазин Малинчо. Добре, Кременчето ми е приятелка. Искам да помолим да ми намери календар, защото един приятел ми се обади, казах ви вече, на Малинчо календар ми трябва. Били тематични с българските левове, сега нали минахме Да, къде. но в момента вече сте раздадени тези календари. Трябва нещо да измислиме. Ще измислиме. Плащам кеш. А можем и да измислим. Човек е много... Да, ще измислиме, защото аз съм от Перги, така си говорим. Добре, Да. сериозно. Това Сериозно. не е въпрос. Това е въпрос, аз за това да снимам. Аз искам Правим да питам репортаж. на камера, ти Да, я само за питай. календар ли би дошъл или би дошъл и да разгледаш магазина да си купиш? Аз и магазина го показвам, да, ще си купим вафли морени. Един много специален човек за мен поръча вафли морени и ще купим вафли морени. Добре. Да. Значи предлагам Да, ти и твоята публика, да, зрители. всичките зрители, да се разходите, да си избереш нещо и утре. Айде да ме разходиш по магазина, да ме разходиш. Ела да ме разходиш. Айде да разходиш. Ай, покажи какво има. Какво да покажа? Аз се гордея с топлата витрина, която всеки ден се премокват свежи, топли. Говори на камерата да могат да чуват. Ето. Аз се гордея. Ама не, аз не искам така. Ето, няма как. Няма как другаче, айде. Значи Малинчо е известен с това, че продава най-различна вкусна храна, сготвена ежедневно, печени баници, десерти и всичко натурално българско по рецепти, запазени от нашите баби и дядовци. Тук имаме, разбира се, топлата ни точка, която всеки ден, особено през седмицата, между 7 и 8, даже може да дойдете и да си харесате неща и да си купите на 50% отстъпка. Можете също така да разгледате, имаме боза, аериани. Къде се правят тия ноти? Всичко се прави тук. Както се казва, тук американците нали имат един израз и аз да го кажа на български, всичко се прави от дръскотина. От какво? От дръскотина, from scratch. Да, аз го разбирам в скрача да скотирам, а не разбирам... Тук един човек преди време така ме попита, всичко от дръскотина ли правите? И аз това искам да кажа, че да, прави се от дръскотина. За първи път го чувам. Шегувам се, това беше шега. Да. И на всички вас казвам, това е шега. Добре. Не е стандартното обяснение на храна, но всичко е прясно и сготвено от началото до края. Няма нищо замразено или пък такова бланширано и така нататък. После продължаваме нататък. Най-хубавото сирене. Най-хубавото Ама сирене. най-хубавото сирене. Най-хубавото сирене и в България, и за България, и за тук. Даже съм чувала и познавам хора, които като тръгнат да се прибират в България, минават от тук, купуват си една бучка сирене и я носят в България. Не, това не го вервам. Да. Как е възможно? Да. Не. Как е? Да. Ма тук ли го правят и сирен?
Сиренето идва от България. И от тук си го бъдат хора да си го носят в България. Хората си го купуват Това и е се майтап връщат сигурно. обратно, за да покажат на близките си какво значи истинско сирене. Защото и аз, като всички останали, ти в България си купувал сирене, ял ли си? Аз не. Обаче малинчо, Да. тук е Да. номер едно. Чакай Това сега. сирене наистина Чакай е само много пак да едно. повторим, защото аз мисля, че това е майтап. Повтарям. Да я повторя. Сиренето на малинчо се прави в България. Внася се в Америка. Хората идват, опитват го, харесва им и започват да си купуват само от него. После, като тръгнат да си ходят за България, тъй като вече знаят качеството на сиренето малинчо, си вземат една бучка сирене малинчо, вкарват си я в чантичката в самолета, прибират се в България и дават на близките си да опитат истинско сирене от България. Е, такова нещо не очаквах да ми кажа. Това вече тук ще падне. Това е. Това, добре, аз по принцип купувам само от коза сирене, защото знам, че е Всички най-полезно. сирена са хубави. Да. Не е ли козето най-полезно? Козето е полезно, да, но То май е най-полезно. Така това съм си чел. така, както Така си, съм чел. защото ядеш коза сирене. Да, внимавам. Да, но не само, нали, смисъл и козето, и овчето, и кравето, всичко са хубаво. Имаме даже и биловско сирене, имаме и от тази страна може да ги покажеш. Кашкавалите също. Кисели млека, най-различни български кисели млека, които също според мен така могат да се състезават с качеството на българските млека в България направено. А тук ли ги правите? Да. Всичко тук. Да. Я Някои се покажи тия тук долу, защото Някои от се текста. правят от българи, други се правят от американци, представи си. Да, аз от американци. Това се прави от българско кисело мляко, от нали, българи. Тримона, аз го знам. Тримона, да. Да. Това се прави в Тексас, се прави от американци. Аз купувам от Това всички. също се прави в Калифорния, не от българи, но е много хубаво. Това не съм Има го и пробвал. арабско тук. Това не съм го пробвал, това съм го пробвал и това е много хубаво. Да, това да, тия наистина са много хубави. Български алкохол знаем ли, че продаваме? Не знам, айде, показвай. Вино, ами показвам, ето вино, мастика, всякакви видове вина, може би имаме над 40 вида На вина, цяло. ракия също, елате да видите Да. ракиите. Аз не знам защо попаднах в тази роля тук да обяснявам Защото неща. си тук най-главната, си шефката. Ама ти си тук клиента, който може да обясни на приятелите си. Ама аз не пием, аз не знам какво да Той и обясня. аз не пия, ама продавам. Ракията за разгревка, ако някой е болен. Има най-различни ръки и вина. Повечето са, нали, в смисъл те се виждат, но в общи линии хората има за всеки по нещо. За всеки вкус по нещо. Добре, да кажем, че тук в Америка има нали, много видове магазини, много видове продукти. Тоест, тук впечатляваме с какво, да кажем... С автентични български продукти, някои от които може би е трудно да ги намериш дори в България вече, но сладките неща Я да се видим. продават тук са, просто има от пиле мляко. И за всеки по нещо тук насам. Има вафлички, тук тия момичета ще ги снимаш, те са български. Да, Здравейте! не знам, да не ми закарат после. Да се ги снимам. Да, ами вафли, боровец, бисквити, роден край, смисъл носталгични неща от Ето морени трябва да купим тук. дори и десерт чайка. И аз даже въобще тия съм ги забрил също. Ами да, това ти казвам, носталгия. Да след ти чакай. Да, и всякакви други неща, Че- шевици, грънци, гювечи от другата страна направени. Къде се намира магазина? Къде се намира магазина? Магазина Да, се аз знам намира в къде, кажи на Displays, хората, които не знаят. Намира се в Дисплейнс, пред Това е... на Чикаго. Да, А на 15 минути от летището, което също е много удобно, така че всеки, който идват, кацне, купуват си сирени и си го носят на България. всеки, Това не мога да повярвам, че ми го каза. Ти не се шегуваш. Не, абсолютно не се шегувам. Аз мисля, че ще направиш много добро впечатление, ако и ти занесеш една бучка. Добре. Като оправим роуминго, като си платим роуминго, че така. Покажи им на хората да видят за какво разнообразие и какъв... Ето, показвам. Да. А тия са грънци, откъде тия работи? Тия грънци си идват от България, ето. Ето ги. Те са съвсем автентични, направени са, нали, ръчно направени, естествено. Всичко е в общи линии. Не, Оттам. това за ползва гюведжета Да, се ползва. да. Основно. И така, нека да оставим малко тайни на твоите... Добре, да, да за оставим. да дойдат хора. и Календаро, аз съм дошъл за календаро, ние заговорихме тук за стирането. Дай календар. Нищо, дай да го видим, дай да го покажем на хората календаро, защото аз за това дойдох де факто. Ти като най-специалния клиент, ето, специално за Ники. ето, Пише за- специално за Ники. Да да видим, покажи календар. Сега ще Ето, го покажем, специално. което не значи, че има за другите хора. Да, няма. Това е последния Не, календар. ето. Сега ти, ако искаш да го пуснеш на търг, Не, топ. Ето, заради това моят брат ми звъна.
Не го пускаме, той е за него. Иво се казва. Така ще направя. Да. Хубаво. Ето. Ето. Така. Леле. Е много тематичен, да, заслужаваш си. Ето Ивка, да знаеш дали тебе съм дошъл тук. Добре. Да, палим. Готови ли сме? Да, супер. Беше ми много приятно. И на мене. До следващия път. Да, до следващия път. Между другото, преди да излезнат вънка на студа, искам да ви кажа, че, знаете, аз съм от Перник, в Перник пошла Сурова, кукерите, беха по селата са тия ден на 13-14 януари и сега вече почва фестивала, 60-то издание. Ще пеят легендарната група Gypsy King. Легендарната група Gypsy King, поздравявам моят приятел, кмета на Перник, Станислав Станката, как му викат, за Владимиров, за това, че, нали, за поредната добра организация, за това, че Перник за поредна година ще бъде европейска карнавална столица. Така че всички, които сте в България, па дори в чужбина имате България ходене, минете през Перник, вижте магията на кукерите. За първи път заради 60-тото издание кръгла годишнина, кръгло издание по-точно, ще бъде два поредни уикенда. Мисля, че за първи път се прави. Така че успех там на Сурова. Сигурен съм, че ще мине прекрасно и хората ще се заредят с емоции, защото това си е културно наследство. И така, живи и здрави!